Заради проблеми с капиталовите програми на общините, АПС проведе спешна среща с финансовият министър Людмила Петкова. Според формацията на Ахмед Доган има множество сигнали в цялата страна за забавени плащания и изключване на договори, свързани с различни проекти. Получихме уверение от страна на Министерството на финансите и на Министерството на регионалното развитие и благоустройството. След като представим проблемните проекти, тези, които не са разплатени, тези, които предстои да бъдат подписани до края на годината, и получихме уверение, тези проекти, които тази година няма да бъдат реализирани, ще бъдат включени в съответните приложения за следващата година.